Добра среща! Ще подкарам. Добре, подал съм захранване. Ще чувам звука ти тук, нали? От колонката. Това е абсолютен портал. Портал към космоса. Малко като Орфей в добрия ад, може би. Здравейте всички! Вие сте с ексклюзивното предаване на ХМСУ онлайн радио Бас и Казана със специалното участие на Теодосий Спасов. Какво ще чуем и какво ще видим днес, тепърва предстои да разберем. Защо музикантът е отишъл в ада? Защото на него не му трябват очи, за да се плаши от видялото. И той може и с затворени очи да твори и да усеща какво се случва около него. Няма визуални ефекти. Може би, когато си с затворени очи, колкото и страшен звук да се чуе, няма да се оплашиш чак толкова. Глъбеността в музиката, това супер чувствително състояние, може да те отведе с затворени очи до Божественото или до ада, без да те стресне прекалено много. И затова Орфей сигурно му се е случило да каже, какво толкова, ще отидаш с тази до ада, ще слушам какво се случва там, няма да гледам. Но лошото, че се обърнал все пак, може би трябва да издържи да слуша вървяща зад него Евридика, да слуша нейния дъх, душата. След 1 километър продължете направо. Добре, ще продължа направо. След 400 метра продължете направо. Ще продължа обикновената работа, да. Изморява. И мен ме изморява, но аз работя необикновена работа и тя ме вдъхновява.
ако се занимавам особено с музика и с изкуство, няма умор. Може би се дава на тялото лек отдих и пак. Главата ми не е за украшение. Тя ми върши работа и оттам вече се подават команди към тялото, което за щастие има ръце, които работят по инструмента, а и структура и мускули, които държат инструмента в равновесие. Иначе съм почитател на лова, ловя идеи музикални, които се появяват дори вървейки по улицата, изневиделица нещо идва. Или пък, когато съм сам и си мисли изведнъж. Всичко е в фантазията. И там човек си намества мечтите и задачите и така реализира мечтата си и материализира. Много обичам да съм щастливец, който е уловил такава неочаквана мимолетна идея и след това вече и давам форма, която да служи в определена посока, дали за концерт, дали за театър, филм. Още от ученик ми е тая практика. Имам и касети, които съм ги озаглавил складове. Някои от тях дори не съм използвал още. Някъде около сигурно 10-12 такива касети, които носят идеи от касетофони. Още от котел, от ученическите години, тинейджерските. След това продължих тази практика и като студент в Пловдив. И на тях ще им дойде времето. Стига да има условия за музика. Сега ще я пробваме първата. Или, а сега с Дунай Блуз, Маца? Лечеш? Дунай Блуз. Лечеш? Да. Ако мислиш в тая посока, няма край. Това е една великолепна, гениална духовна игра, която ни занимава съзнанието цял живот. И когато я реализираш, разбира се, чрез инструмента и чрез тялото на сцена пред публика, това е едно удоволствие. Има най-различни удоволствия по отношение на музиката. Радости, които изпитват духът ти, душата ти, сърцето ти, когато реализираш нещо. Когато човек види резултата от този труд, духовен и физически също. Защото докато реализираш нещо, дори да свириш, трябваш часове да държиш инструмента, да дишаш, обработваш фрази, художествени средства да използваш, мускулите си да възпитаваш, те да ти служат вярно. Това си е труд, особено пък ако свириш много часове, независимо дали репетираш или свириш на концерт,
ритуали, народни празници. Тази воля принуждава тялото да служи вярно на духа. Да каже мал и голямо. Да каже мал и голямо. Да каже мал и голямо. На Скопския фестивал си свирил три пъти. И винаги е било хубаво и вълнуващо. За да има музикално изкуство, трябва да има три елемента. На първо място публика, на второ място изпълнители, музиканти и на трето Божията искра. И тогава се получава магията. С Владко напоследък свирим. Много често, особено в България, сме известни като дует. И с нощи, да, беше премиера за македонската публика и за джаз фестивал да ни видят като дует. Дуо формат е нещо много красиво, като звук и много специално, но в момента дуо формата се налага и от ситуацията. И слава Богу, че дуо формат, защото може да бъде и моно. Формат, което е много тъжно за мен. Соловите концерти не са най-удачното представяне на музикалното изкуство. За мен преди всичко музиката е за споделяне. За разговор. Разговор, да, общуване. Това е духовно общуване. И дано не отиваме към моно концертите. Няколко пъти споменахме Господ, а да споменем и другата страна, искам да кажа дявол от гледна точка на рок-н-рол, защото в твоята музика има и рок-н-рол. Има, но дявола знаем, че е роднина на Господ. И дяволията, тя присъства в музиката в голям процент. Колкото по-дяволски свириш, толкова по-интересно твоето свирене, даже в рок музиката се казва за невидимия шести пръст, дяволски пръст, който прави музиката да бъде умайващо, дяволски въздействаща. На моя кавал, на последното парче, има и две дупки, които се наричат дяволски дупки. Кое прави рока да бъде джаз, например, кое прави фолклора да бъде рок или джаз? Блусът. Блус има дори и в боба, казва нашия голям поет Борис Христов. Мисля, че с това са правилните думи. След Борис Христов и аз нямам какво да кажа. Теодоси Спасов по канал 103. Продължете направо.
Сега ще ти покажа една гора, която чезне пред очите ми. 3 години снимах тук, между 99-та и 2002-та. Сина ми вика, добре, вика, защо ги снимаш тия работи? Вика, портрет ли ще му правиш на това дърво? Викам, че защо пък не? Викам, то си е живо. Що не му направя портрет? Значи, тази гора е природно защитена местност. Гора в природно защитена местност, така се води. Започват да изчезват. Ето. В тая част има още живи дървета. Не знам до кога. За 20-ти години, откакто ги снимам, виждам какво се случва. Това дърво е сигурно едно 340 години. Да. Ето го чува. Ами света се променя и ние се променяме. Искаме, не искаме, няма накъде. Адаптираме и да намираме стойност на това. Например, нашето поколение беше експериментално поколение. Какво ли направиха с нас? Минахме през всякакви експерименти, образователни, здравни, учебни, да, най-вече. Готвиха ни за развитие, социализъм или какво беше? Да. Зрелия вече, да. Зрел. И изведнъж свършит. И тая подготовка сега я влагаме в този наш български капитализъм, нали, който. Няма значение какво е. Важното е да е хуманно. Да дава възможност за човещина и за развитието и дали е в музиката, дали е в други направления. Но само, че в нашето време лошото е, че трябва да се изчака да не се узре политиците. Там е проблема. В изкуството и в науката сме били адекватни на случващото се в света, но в политиката сме били изолирани. И сега дойде време, когато влизаме в политиката и то на европейската политика. Но с тези усещания и знания, които сме добили някога в социалистическата система. Има някои неща са абсурдни за да се срещнат, да се срещат между западната култура и българската. Селфи да си направим с той паметник на достоинството. Ала, да. Тук е. Да. Добре. Други е хубавата снима. И други, ама ето. Чакай се да влезем. Добре. Да, и ние трябва така. Достойно да завършим нашия път тук. Като това дърво, защото ние ще получаваме екзекуции, много палежи на душите ни. Така целият живот, все някой иска да ни запали. Някои ни палят с благороден огън и се развиваме и горим духовно. Се раздаваме и греем всички останали. Други обаче искат да ни запалят унищожително. Кавал в традицията се използва да прогони лошите сили, духове. Той е единствен инструмент, нали, който изпраща починалите, мъртвите. И аз искам да посвиря на погребението на това дърво. Да, може би то ще е благодарно. Духът му където е. Защото моят инструмент също е правен от
дърво, но да дарява. Да дарява музика. Може би всичко това ще излязат някъде към 15, максимум 20 фотографии по-стойностни, но аз мисля да ги дам на професионални фотографии, които, например, Зафер Галибов ми е приятел и той е причината аз да се запаля по фотографията. Той е бил също в Антарктида. Мисля да му дам това, което съм снял, да избере той. Дори и фотографията не може да представи това, което съм усетил. И това усещане остава за цял живот. Аз нямам намерение втори път да ходя там. Има хора, които по... Колко време искаме? 10 дни само на базовия лагер. През останалото време месец беше общо пътуването с престоя. Значи, сигурно останалите дни са били за път, за чакане, за всичко това. Идеята на професор Кемпиров беше да направим един музикален експеримент, да композираме музиката. И тя наистина много лесно идваше. Да, от чистия въздух ли, от ледниковата вода, да топихме ли, не знам. Но аз бях заедно с Християн Цвятков, китарист. И около 13 пиеси имаме там композирани, които предстои да ги запишем с малко по-разширен състав. Музиката, която дойде, не е от тая, която тук може да звучи. Там звучи някаква друга музика. Ние бяхме практически на лов за идеи, музикални идеи. И имахме шанса да изпаднем в това състояние, да ги уловим. Ще дойде. Имаме време. Имаме време.
Не, аз се слагам, виж. Ти искаш ли? Искаш ли да се сложиш? Ема ще се пързаля, ще се мързаля. Това е... Това е тамян с бедемово масло. Ти направо он ми край, нали он първо се появи? Да. Вече го уточнихме неща. Ми мажор, фа мажор. Фа диез мажор, натурално всичко върви. Да. И сол. Толкова много други таланти има, които подхождат по друг начин към музиката. Човек се освобождава там, наблюдавайки и анализирайки другите. Чай да пусна малко служба днеска. Къде? Това е извън твоите опори. Това са други идеи, други опори. Друга свобода. Там се намира също твоето разтоварване и обогатяване. Нали? Днешната служба в Павел Баня. Заедно с Боби бяхме. Те някои дори от нашите предшественици подсказват в своите решения, музикални решения и бъдещето, до което ние бихме могли да се докоснем, ако задълбочено анализираме и мислим по посока на изкуството. Би могла да е вечна, стига генетично да не се принуди човечеството да се ражда без уши или без души, без сърца, а всички тия компоненти, които служат на изкуството, особено музикалното изкуство, също музиката се и гледа. Тя не само се слуша. Хубаво е да виждаш как се ражда между духа и душата, тялото, сърцето и Божията искра. Всичко е много комплексно. Особено на живо е много стойност. Когато го виждаш пред теб, на трапезата, в клуба, на сцената, в концертната зала. Там, откъдето съм вкусил от истинските стойности на живота, на първите ми докосвания, може би болезненото вдишване на въздух, аромата на майка ми, силата и сигурността за крилата на баща ми, цветовете на природата, аромата на
земята, на въздуха, на цветята, на всичко това, което се наслагва. Откриването на, на първите невиждани цветове в моя живот, да речем. Докосването на повърхности, на сънища също. Това са корени, опори и много други такива, които ни карат да бъдем тия, които сме. Тия опори, на които ние се облягаме и имаме някакъв ориентир, имаме сигурност и равновесие. Да импровизирам, да не ми се случват сходни и еднакви неща всеки ден, бих умрал от скука. Дори си почивам някой път в кулинарията, готвейки нещо. Там също има поле за импровизация. Разбира се, всичко в рамките на дозата и мярката. Същото и в живота, същото и в музиката. А импровизацията е полет на свободата на духа. Толкова е прекрасно да имаш свободата да импровизираш. Понякога човек се изненадва от движението на мисълта и ако си свързан много с инструмента си и няма проблеми за твоята мисъл и реализацията, музикалната реализация в момент на импровизация се реализира леко след мисълта, която тегли напред и влачи след себе си реализацията, точно звуковата реализация, която става достояние на теб самия и на слушателите. Аз съм претенциозен по-скоро към себе си. Бих могъл да свиря навсякъде. И съм го правил. Когато се абстрахира човек от действителността и потъне в музиката, той и работи. На него не му прави впечатление къде се намира. Точно това е ключът. Ако потънеш достатъчно истински, няма значение къде се намираш. Ти си в своя свят вътре. Дори импровизираната сцена, или там, където застанеш твоята сцена, и при стартиране на музикалния процес на концерт или изпълнение, грубо казвам, тогава както не е добре да безпокоиш човек, който пие вода, така не е добре да безпокоиш публиката, която слуша музика или този, който ти дарява духовната храна или вода. Остави го, той да ти я дава, не го прекъсвай. Фери бил по тия места. Това е една... Върнете, може ли тази да върнете? Дето от да. Рита...
Да, ви, този пингвин доста ми хареса за голямо, като светлината е много хубава. Това е тази извита... картичката на нашата Антарктида. Абсолютно. И освен това, той тук е залегнал, т.е. не е снимано от високо. Значи минало е един момент, който снимаше от високо, аз го следя. И след това се научи да си ляга и вече става на тяхното ниво и виж, те са много любопитни. Да, да. Да. И още повече той, както се е завъртял, така е много... има динамика. Да, да, има динамика, диагонал, всичко е направено. Да, значи, той все пак този кадър го харесахме като някакъв мащабен, много, като мащабност, да. И мисля, че той е добър шести за голямо. Това за такива места като Хималайте, Антарктида, това е много точен кадър за мащаба. Мащаба прави най-голямото. Абсолютно. А това го избрах нарочно, защото трябва да има такава снимка, колкото и да изглежда, защото обикновено се пъна да сложат на пингвин някакъв сувенир, нещо такова. То не става, трябва да се... Продукто вакцинира... А тук съм лягал също. Да, това е, тук съм лягал на знамето. Да, е. Тук има много хубава атмосфера. Тази е единствена такава. Е. Да, тук влизаш в всъщност нали, да, в къщата на тия хора. Да. Това е ателие, лабораторията. Аз разчитам на вас, като професионалисти, да ми помогнете да стартирам. Нали, всяко дете има нужда от проходилка. В случая сега, да вие тук, ти си направил най-трудното дете, се казва, и това, което остава да се аранжира изобщото. Аз съм ти благодарен за тази селекция, която направи. Ето вие с вас да последвам търся като тебе, ама сега нищо да е. Така да се каже, остават достатъчно много снимки да направиш и още една и Ми ти ми даде кураж сега да почна да се занимавам с фотография. Ти знаеш как тръгна и заднъж говори ми ти викаш, ами сега като свира тук в НДК, имам чувството, че свира в едно читалище. Язвам, какви сцени? Ами ти не можеш да си представиш ли си го. Язвам, добре, това е редка възможност човек, който е на тази сцена, да снима. И всъщност попаднах, че и ти мислиш по този начин. Да. Това беше така, оттам тръгнаха. Да. И сега, без да очакваме, че ти ще отидеш на Антарктида, не сме знаели тогава, да, какви случаи. Аз даже после научих, че ти си бил там. Да, бе, да. Да, и... Точно на милениум 2000-те години. Да. Някои неща при мен са да, на базата на случайността си. Интуиция. Според мен в изкуството първото е интуиция. Точно така. След това идва науката. Да, в твоята абстрактна музикална част, там интуицията да играе важна роля. Ето, например, сега аз правя докторантура. И знаеш ли колко ми е лесно да се опра на доктори преди мене, които са станали доктори благодарение на моите постижения? Ами, да, аз се самоцитирам чрез тях и много лесно ми върви. Има такива в академията в Пловдив. Аз съм доктор хонорис кауза, но сега искам да бъда и научен доктор. И има преди мен хора, които са ми вземали интервюта и са ми описали всичките постижения. И аз сега директно цитирам доктора, който е преди мен, с пасажа за мен. Динамично мак. Ама на стойка така? На стойка. Да. Егото трябва да е опитомено. То трябва да седи там въгъла. Моля, музиканти, заповядайте на сцената. Музиканти, моля на сцената. Егоизмът би трябвало да е култивиран и да си върши почтено своята работа. Ако се раздуе и да станеш роб на егоизма, е много нелепо и грозно. Ти заличаваш себе си, ти се отъждествяваш с егото, което пречи не само на теб, но и на околните. Добре, звездите са божествена хармония, цялата вселена. Тия войни, които се водят, те са резултат на его. Когато трябва да откривам неща,
да изостря чувствителността си. Да, влизам много дълбоко в себе си, но пък иначе съм с широко отворени детски очи и обичам фокусите на живота, цирка на живота, хватките, да ги виждам как ги правят. Обичам да се забавлявам, особено с това предимство, че набрах доста години. Сега и моят поглед не е едно-планов, както беше на млади години. Аз виждам многопланово, виждам само това, което е необходимо. Колкото музиканти, толкова гледни точки към музиката. Има едни, които изграждат своя вид и форма, и когато отиваш при тях, знаеш, че ще слушаш именно и ще видиш концерта именно на този човек и то по този начин, по който искаш. Има друг вид музиканти, които пък отиваш, за да чуеш докъде е стигнал той в своето пътешествие в музиката и не е ли добре и ти в твоята посока, няма значение с какво се занимаваш, и ти да потеглиш в тази подсказана посока чрез средствата на музикалното изкуство. Безкомпромисно музикалното изкуство те поставя там, на рафта, където ти е мястото, в зависимост от своето развитие и самосъвършенстване и споделяне на труда ти с твоите съвременици. Някои поставят себе си по свой избор на определен рафт, но бих дал за пример как се поставя на циганска сватба, на кой рафт даден музикант. Ако не можеш да му направиш удоволствието, той те хваща за еката и те сваля долу на рафт номер едно и се обажда на друг, който може да се качи на рафт номер две. Два рафта са. Един е долу от сцената, другия горе на сцената. И така в нашето изкуство. Няма завуалирани, няма измислици. Да, в живото музикално изкуство е така. Това е. Всички се стремим, музиканти, да създадем удоволствие на нашите почитатели, на слушателите, да ги абстрахираме от действителността, да ги облагородим и себе си дори, но това са степени на самосъвършенстване и на изграждане. Той е ваша жива легенда. Чувайте го, пазете го, много е важен. Ева, имам чест и задоволство да го наявам Теодор си Спасов. Понякога има голямо недоразумение. Тие, които са свикнали да слушат музика от рафт номер 2, не могат да слушат пък музика от рафт номер 100. А ти си вече на рафт номер 100, бил си на рафт номер 2 и под рафт номер 2. И какво да правиш, да се връщаш? Да, понякога можеш да го направиш, ако си струва. И се връщаш, да. Но много често не си струва. Можеш да кажеш, да, това съм го правил, ето, пак стигаме до импровизацията. Защо трябва да се напъвам? Има други, нека да го опитат това, което съм изпитал и аз. И така, наблюдавайки от рафт номер 100, какво се случва долу на рафт 2 и даже под рафт 2 на земята, ти разбираш всичко. Прекрасно. Ти се забавляваш дори. И казваш, защо да си губя времето да слизам до рафт номер 2? Я да си
шумоля тук в моите мисли и фантазии и да радвам душата си, която не иска да скучае. Давайте, давайте, да, да, идвайте, идвайте. Хайде, давай, давай, давай. Кажи. Нямам морков, нямам. Хайде насам. Нямам. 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 Това е приюта за стари магарета, село Баничан, и тук са най-старите ни и най-така проблемни магарета. Заповядайте да ви покажа къде е дома на магаретата. Има си специална къщичка, в която вечерта ги затваряме, да не са на открито, не спът на открито. Първата идея за приюта беше тук, защото имаше индикации, че от тук магарета през Гърция заминава за Италия за клане. Mm-hmm. И трябваше да се направи някъде место, дето, нали, хората да имат друга опция. Да. Да не ги изкупуват търговците, да идват в место като тоя приют, да, и да ги остават при нас до живот. Не можеха да се движат повечето от тях. Полека-лека. Да. Се поуправиха. Закрепиха се, деца вика. Той трябва да си вземи, да, той трябва да реши. Да? Но она не е там. Не иска. А ти? Ти искаш? Айде! Тези са преди пенсия, така. Айде, момчета! Айде! Един по един не са бутайте. Тук имаме ста по магара, Питър. Кое? Ето. Имахме едно тук Бойко. С чупен крак. Той се оправи тук. Беше заден с чупен много лошо в таза. И, да, и бедрото. И три месеца ставаше, лягаше и се оправи. Просто герой. Самичко. Само. При всички случаи, ако сме създали машината, ние знаем кое копче, кой бутон да натиснем, за да имаме също и интеграция с машината. Хубавото е, че не сме създадени от машина, защото ще сме машини. Все пак шанса ни е да създаваме машините. Да. Хайде. Ти! Това е духът, душата, сърцето, човешкото същество в своето разнообразие, разновидности. Уникална божествена интерпретация. Всеки път по различен начин. Единствено, човеците можем да се принизим към еднаквостта. Oh, my God.
за първи път в света кавали магарешки хор. Значи тези ваши възпитаници пеят прекрасно. Даже се чуди защо нямате регистриран хор. Хоровото изкуство присъства и тук при вас. Те не са на щат при вас, нали? Все пак са, да, самодеен хор. Да. Но може да се изиска някаква субсидия и да станат, да, щатен хор към Баничан, да, хора към село Баничан. Да. Аз мога да бъда винаги солист с този хор. Аз се гордея с него. Те наистина ми подхождат. Никой не е загрижен за твоята душа. Да. Всеки знае, че тя се намира в твоето тяло. Ми колко бързо изчезва заедно тук, в този триизмерен свят, в който живеем. Боре! Боре! Звъня, ама никой не дига. Да. Хайде. На нас не остава единствено да намерим помирение между душата и тялото. И това би трябвало да е нашето персонално основно занимание. В природата така е устроен човешкият род, че на всеки му се иска да е божествен и да твори върху душата на ближния си и да се чувства божествено, ако може ближния да е зависим от теб, ти се обожествяваш. Независимост. Независимост може човек да си я плати и да тръгне като Орфей в ада. С риска да бъде разкъсан от зависимите след. Da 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 da